Аз и вятъра е толкова силен, че са спрели вентилаторите. Защото като се развъртат тия перки, те имат по принцип спирачки, ама на такъв вятър не издържат. Тъпото на тая Холандия е, равна е готина, няма байри. Страшен вятър има, който ти дига разхода, а и 80 км в час е ограничението за камионите. Което е много тъпо. В смисъл всички карат с 90, но и аз винаги съм карал с 90. Сега по принцип не бързам. Даже, защото днеска е петък, ето тук имам 225 км и трябва да седа до понеделник. Е така бавничко си карам. Иначе винаги само с 90 съм карал в Холандия. Много пъти сме спирали, даже един път един полицейски бус. Абе, кара тук до кабината ми, аз с един свичер и с качулката съм си сложил. И си карам с 90. Изобщо не се усещам, че съм в Холандия и че 80 за камионите. И тия караха и то къде е до шофьора, аз го поглеждам, той ме гледа. И аз такъв свалям си качулката, нали, и аз го гледам. И в един момент се усещам, че съм в Холандия. И към тия сега ще минат пред мен, ще пуснат лампите и ще ме спрат. Та наистина минаха пред мен, дадоха газ и си продължих. Ама сигурно една минута кара така до мене, има гледа. Какво гледа? Приготвям се момент. Много интересно е тук Google-чето, от тази сутрин почна да говори. Преди това не говориш. Изобщо не даваш напътствия. Мислих, че е онемяло. И е сега отдея, вкарах му адрес и оп, почна тук наляло, там надясно. Оха, през джама нищо не се вижда. Прямо е кален. Ох, ай, ванда.